National Geographic. Да имат следващия номер. Нищо ще прави. Значи един треньора показва. Вярно е треньора. А пък нашия човек, да, е аз. Да, вашия човек е това. Вече даже аз го разбрах. Да, и плуват на тези всички. Елата видим да да, ето, разрушаването е. За размножаването има превод. Ние ме сезона сега. Това е първо да поплуваме сега. Я първо имаш. Тук крака. Тук ще може само. Обе, мамо, бе, мамо, бе. Кажи ми малко пако. Кажи малко пако.